Илья Ленгорски и Стоян Панчев са тук. Илья Ленгорски е в борда на Американския университет, а господин Панчев е Стен Софийски. Хора, които разбират от висше, но ще си позволя да ви попитам две думи за това, което коментирахме с бившия заместник-министър, шефа на комисията. Този закон видяхте ли го за средното образование? Очаквате ли промяна? Аз това, което чух от директори на частни училища, че за тях няма да работи чисто финансово. Така е, да. Ако изискването е 20% прием безплатни за студента, едва ли ще се вържи сметката? Няма да излезе сметката, ще трябва да качват таксите на останалите ученици. Другия проблем за мен е, че ще изгубиме, така да се каже, самостоятелността на тези училища. Значи, в този момент влиза държавата вътре, дава пари, дава и регулации. Което не е чак толкова лошо, може би, трябва да има държавни стандарти за знанието у мен. Така и в Америка, така и по цял свят. Има общи тестове във всеки щат за учениците. Изпитите са единни. Проектът, който гледах, беше 134 страници, който започва с няколко страници красиви, но не много казващи думи. Но има дълбок проблем в философията на целият този закон. А именно това, което и вие казахте относно акредитацията. В България философията е държавата по свой образ и подобие да пресъздаде образователната система и да наложи това като щампа на тези, които минат през нея. Акредитацията и начина, по който всичко работи, е държавата ти казва какво да правиш и следи дали го правиш, както ти е казала в Америка, например. Тя казва, че е доста повече по сега. Сами ще избират учебници, сами ще определят учебно съдържание. Така каза. Философията ти сам да кажеш какъв стандарт заявяваш, че предлагаш, след което регулатора да следи дали всъщност изпълняваш това, което сам си поел ангажимент, уви е много чужда на нашия начин на мислене. При нас нещата са процедурни. Чоплиме по повърхността, гледаме да позалепим нещичко. Може би доброто, което можем да кажем за този закон е, че той като цяло е конформистки. Той не променя нищо, кой знае колко, а по-скоро следва вече установили се някои тенденции, което може би е единствено възможното към момента. Да видим обаче какво става с висшето образование, освен средното. И двамата имате преки наблюдения. Там също проблемите са огромни. Произвеждаме тонове вишисти, вече кой ли не е с образование от университет, напълно непригодни за пазара на труда. Абсолютно. А за мен трябва да търсим причината в финансирането. Само във финансирането? Винаги това е в основата. Значи, в момента, в който ти си един ректор, декан, твой стимул е да привлечеш повече студенти, които идват със своята субсидия. Няма значение по какъв начин точно ще излязат от университет, трябва да излязат и да вземеш субсидията. Това е основния. Изчистете всичко останало, стигаме до субсидията. Тоест, какво предлагате, господин Лингорски? Със сигурност това е проблем, но не е единствения. Има още проблеми. Аз мога да дам пример от позицията, нали, на Американския университет в България. Американската система на образование е съвършенно различна. Така наречена система на liberal arts или свободните професии предлага съвършенно различен подход на индивида къмто изучаване дори на собствения си потенциал и интерес в рамките на образователния период. По-широк избор на предмети, повече възможност да... Друга философия. И мисля, че тук ние не можем да стигнем до нова философия, заради това, което казва колегата Панчев. Европа правят европейски университети чудесни. Защо не следваме образците, които са по-близко до нас? Мисля, че това вече го каза и Стояна, а именно, че над преварата, за кой да вземе повече лесни пари, в крайна сметка довежда до това всички да се състезават на това поприще, а не да търсят нещо по-различно. Стимул е друг. Стимул не е как да предложим по-добър продукт, как да привлечем студенти, които искат да получат нашето образование. Стимул е как да стигнем до източника на парите, а източника е правителството. Ако правителството промени това и каже, вече ще има рейтинг. Ще оценяваме университетите по това колко от тези завършили намират работа по професията. С каква заплата? Както би трябвало да е според мен. Да видим Софийския или Пловдивския в крайна сметка, когато завършат оттам, реализират ли се? Взимат ли добри пари? И тогава е добър университет, всичко друго е приказки. Ако това стане, ще оправи ли нещата? Ако се смени финансирането? Маргинално ще подобри нещата. Аз това, което бих искал да видя, е да поставят ръководствата в големите висши учебни заведения пред ситуация, която е доста по-сложна. Каква? Тя е да им намалят субсидията. Да им кажат, справите се сами. Намерете начини, да бъдете предприемачи. Не бъдете просто администратори на едни паридащи от правителството, станете предприемачи. Удавете се или плувайте. И може би това е проблема, че имаме 55 университета на такава малка държава. Ние имаме и повече места в университетите, отколкото деца се випускници, раждат, които завършват гимназиалното образование. Което е безумие, не е да ли така? Говорим, че много... състезанието за лесните пари пак. А да не говорим, че голяма част от добрите ни деца всъщност избират да учат в чужбина. Точно. Тоест, така, местата де-факто стават още повече и повече. Моят познат, детето му завършено от елитните средни училища,
само двама от около 50-60 човека остават в България. Всички други отиват там. Вижте, цялото ни наследство е формалистика и процедурщина. Дори отсъства културата, образованието да бъде възможност за личностно развитие през целия живот на индивида. Целта е постигане на някаква диплома, колкото се може по-лесно и по-евтино, където иде, с която след това да се претендира място на пазара на труда. Вие сте либертарианци. А пазара на труда е малко по-различен. Обяснете ми това. Вие сте либертарианци, участвате в такива дискусии, говорите по темите. Самите студенти луди ли са? Ако знаеш, че пръста 5 години от живота си за фалшива диплома, не фалшива, но не струваща нищо, ще похарчи пари. Това следва не е без пари. Защо го правят те? Защо отидат в тези тъпи места и с глупави специалности? Защо го правят те самите? Защото е субсидирано. Но ако трябва да платиш пълната цена на тези 4 години, защото пълната цена не е това, което плащаш като годишна такса, а ако приспадне ми субсидирано хранене, пътуване и живот в студентски град, цената ти излиза много приятно. За тях един 5 годишен излет. Ако данъкоплатецът не субсидира учебни заведения, а да речем има фонд за стипендии, който всъщност на конкурентен принцип отбира добрите студенти, които получават помощ към стипендията си, независимо в кое висше учебно заведение са приети, тогава нещата може би се променят. Но вижте, ние не можем, така имах възможност да поговорим с народния представител, докато чакахме за влизане в студиото, ние не можем дори да очакваме през следващите години намаляване на броя на висшите учебни заведения, не които може. Са се клонирали в нали, невъзможен брой, заради огромната съпротива, която се налага заради стремежа към лесните пари. Значи това е корена на злото, това е проблема. Докато държавата така раздава парите, ще има кой да се състезава да ги вземе. И ще става по-лошо. Предстои нова програма, която ще раздава още повече пари в тази сфера. За съжаление, това, което аз очаквам да видя, е затвърждаване на лошите практики. Когато в една система наливаш още пари, тя продължава да действа по същия начин. Разбира се, ректорите ще гледат само да записват повече и повече, с най-тъпи специалности, за да прибират субсидията. Но ще имат по-малко и по-малко, защото най-добрите ще продължават да избират да учат другаде и защото броят на децата в България не расте. Чертайте много мрачна картина. В Европа също има държавни, безплатни, субсидирани университети и работят по-добре. Защо при нас не става? Германия е така, във Франция е така. Шотландия е така. Работят маргинално по-добре спрямо България, защото, да кажем, там администрацията е по-добра от българската. Но ако изведеш същите хора, същите преподаватели на един цяло... В частен сет, резултатите ще са много по-добри спрямо това, което ти. И последни думи от господин Лингарски. Историческите предпоставки са различни. Отново ще ви дам пример с Американския университет, за който много малко хора в България си дават сметка, че благотворителна организация, която живее на базата на дарения нали, от своите бивши студенти и от много други хора. Това дарителство го имало в България. Не случайно, нали, Евлогий и Христо Георгиеви така седат паметниците им пред Софийския университет и има голям булевард кръста на тяхно име. Уви, за съжаление, те са били изгонени след това и от Народното събрание от България. Но докато не се създадат общности, които ги имало и във Франция, и в Германия, от които общности, най-вече с водещата роля на църквата, са възникнали университетите през средните векове и се развили, да ние продължаваме да имаме система, при която всичко е по образ и подобие на държавата. Благодаря. Благодаря за това участие. Майя Костадинова е след малко. Гледайте, ние ще бъдем утре тук в 7.30, 19.30 отново във Факторът.